Уважаеми дами и господа, официално състезанието открито. Ние сега имаме приятното удоволствие да поканим тук на сцената част от тези състезатели, които ще имат основна роля в тази годишното 49-то издание на състезанието. Моля тук при нас на официалната сцена господата Тихомир Стратиев с навигатора си Добрин Борисов. Аплодисменти за тях. Тишо, заповядайте. Очаквам още Йордан Атанасов с Янаки Янакиев. Данчо и Янаки, заповядайте на сцената. Няма да ви тормозим много, само по няколко въпроса. Искаме да ви... Да. Мирослав Ангелов също поканим на сцената. Мирослав Ангелов с Недялко Силов също. Заповядайте, момчета. Няма как да пропусна Митко Илиев и Крум Дончев. Ще ми се да поканим още един състезател, Калин Бенчев и Александър Спиров. Заповядайте, имам мисли, че тези двойки ще има какво да ни споделят. Ето го Тишо Стратиев, миналогодишния шампион на България в рали на преварите. И тази година има апетити към шампионски трофей. Тишо, пожелавам му безаварийно каране и добро представяне. Заповядайте, господа. Миро Ангелов и Недялко Силов, виждате на сцената Йордан Атанасов и Янаки Янакиев. Виждам, че пристигат Калин Бенчев и Александър Спиров. Не знам къде са Митко Илиев и Крум Дончев. Господин Илиев, заповядайте с Крум Дончев. А, ето идват. Аплодисментите са за вас, между другото. Всички тези аплодисменти, които чувате. Много се радвам, че тези двама мъже тази година отново сложиха екипите и ще бъдат зад волана на автомобил, участник в това рали. Попрекъснаха малко кариерите си, отново са сред нас. Много ми се радвам. Радвам се, че сте тук. Заповядайте. Така, сега, Ваня, по един въпрос да им зададе или те да си кажат по нещо какво. Искам да попитаме Янаки Янакиев. Какви са очакванията му от това рали? Печелил го е като навигатор два пъти. Какво иска тази година от 49-то издание? Тази година искаме да го спечелим това състезание, за да може да поделя Митко и Крум. Аплодисменти за Янаки! Мисля, че много, много добре казано. Данчо, пилота в екипажа. Здравейте на всички. Стратегията беше друга, но Янаки доста мога задача. Така ли, че той ще ме води в цялото състезание. Каквото ми каже, това ще правя. Ясно. Целта разбрахте каква е. Янаки я сподели. Нека да видим какво ще ни кажат Миро и Недялко. Миро, заповядай първо. Добре, Недялко. Давай, няма значение. Пилота първо. Нека така. Ами, така, тактиката ни за това състезание е да караме с повишено внимание, но от друга страна също така ни се отваря шанс едновременно да победим и Митко и Крум. Боже мой, всеки иска да бие другия. Добре, нека да чуем и навигатора. Нормално, разбира се, нормално. Да, Недялко. Здравейте на всички. Адски съм щастлив, че съм в любимия ми град. Няма никаква стратегия. Важното е да си избутаме състезанието и си вземем титлата. И дошли сме горно да се забавляваме и да видим многобройните фенове, които, надявам се, за поредна година във Варна ще са най-много от всички състезания в България. Благодаря на всички. Благодаря ви, момчета. Желая ви безаварийно каране. Заповядайте по автомобилите си, защото само след малко ще започнем да ви...